Дни след историческия успех по шах на Световната купа, Нургюл Салимова с първо официално изявление. Анелия Джамбаска следи темата. Анелия, здравей! Добър ден! Преди броени минути приключи и първата официална пресконференция на Нургюл Салимова, дни след като тя стана втора на Световната купа по шахмат в Баку. Сега участието и там и дава правото след няколко месеца да се яви на турнира на претендентките, за който тя вече започва подготовка. Изключително натоварен е графика на Нургюл от към състезания. Това, което стана ясно от пресконференцията е, че Федерацията по шах 2022, която все още се бори за да вземе лиценз, ще намери финансиране, за да може да спонсорира следващите две години от спортната кариера на Нургюл. Вижте какво каза шампионката и нейният треньор. На финала изпуснах доста шансове срещу грозмайстор Александра Горячкина. Не успях да спечеля купата, но играх, вярвам, че играх много достойно. Играта ми бе достойна за финал. Може би опита не бе достатъчен, но аз съм много горда с постигнатото. Усетих подкрепата на много българи и хора от целия свят. Благодаря за което. Наистина това ме зареди с много положителна енергия и ми показа, че труда ми е оценяван. Горд съм и съм щастлив с успеха на Нургюл. Не беше никак лесно. За мен тя там направи един подвиг. И като човек, който се занимава с деца, виждам и се надявам това да даде отново още един силен тласък за детския шахмат, в училищата, по клубовете. Най-скорошното състезание в календара на младата състезателка е турнирът за жени в Албания. А това, което стана ясно тук от пресконференцията е, че е имало идея Нургюл да участва на състезание в Полша, но няма да може, тъй като България няма свой официален национален отбор, от чието име тя да се яви. А иначе мечтата на световната шампионка е да бъде гросмайстор и, разбира се, да покори световната титла и да вземе първото място. Анелия Джамбаска проследи първото официално изявление на Нургюл Салимова.